Здравейте и добре дошли! Вие сте отново с Tony's Gaming Hub. Аз съм Тони, както може би се предполага. Какво ще правим днес? Ще правим също, което правихме вчера. Ще правим също, което правихме и днес, че беше в събота първия стрим. Няма значение. Какво ще правим? Ясно е, ще играем GTA 3. Докъде бяхме стигнали? Какво значение има? Продължаваме от там, където сме били. Аха. Да. Добре. Между другото, сетнали сме гол да достигнем 50 последователя по възможност. Много ще съм щастлив, така много ще помогнете на канала. А дали картината се вижда достатъчно добре? Я да видим. Brightness, Draw Distance, всичко е Full House. Добре, не? Няма значение. В този стрим най-вероятно доста бързо ще стигнем до финала на играта. Така че и самият стрим ще бъде доста кратък. А зависи от много фактори. Колко лесни мисии са ни останали. Колко пъти нещо ще се обърка по време на мисиите. Помните, вчера няколко пъти се случваше, хиляди пъти се случваше нещо да се обърка. Така че, в крайна сметка, нищо не е нагласено. Нормално е нещата да не се случват. Така, къде отиваме сега? Отиваме си, мисля, че трябваше да е за Каталина. Тоест, вече ще имаме вземане-даване с нея. Да, точно така. Предходния стрим го завършихме с писмо от Каталина, че тя е убила Асука. Тоест, тя не казваше в писмото, че е убила, но, нали, ясно е кой е свитнал и е взела за заложник дъщерята на Салватор, която по някаква неясна причина ни харесва. Ние не я харесваме, нямаме никакви отношения с нея, но това е друг въпрос, който практически не ни бърка. Така. Ако имате някакви предпочитания, блъскайте по чата нон-стоп. Това в никакъв случай не ми пречи. Колко много пешеходци за газене. Не ни е това мисията в момента. Няма да се забавляваме с газене на пешеходци. Както казах, вероятно стримът ще е доста кратък днес. Като ще бъде последван от втори стрим, който може би ще е по-късно през деня. Отново ще е свързан с GTA 3. Вчера го коментирахме. Каква ще е тематиката му. За който не е разбрал, ще има стрим, който ще показва всички скрити локации в играта, както и ще коментираме някои от мистериите зад играта. Така.
Защо не мога да се оправя да намеря локацията? Много лесно ще ви обясна факта. Проблема е, че като цъкнем Escape, нали, тук всички са свикнали да имаме едно бутонче Map. Map няма и да има. Що? Защото от Rockstar така са решили. Това нас бърка ли ни? Въобще не ни бърка. Силно се надявам Каталина да беше тук като мисия локирана. Имам някакви дребни предположения за локацията, но ще видим. Ох, това е една отвратителна кола. Така. Минаваме от тук, да може да се спуснем надясно. И да минем през имението на картела. Хоп, хоп, оп, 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 оп. Добре, горе-долу добре се измъкнахме. Да, мисля, че сме в правилната посока. Не знам защо така се забатачих в началото. Както и да е. Оп, за малко да направим беля с полицията. Тук достигаме до една от мистериите на играта. Като цяло, това ще е така съвсем накратко, като цяло това е тунела, който би следвало да води към така наречения Ghost Town. Той е Ghost Town, защото е ексклуднат от геймплея от Rockstar, може би в последния момент, но това ще коментираме малко по-късно в следващия стрим. Така. Оп. Трябва да дойдем тук. Добре. Така, сега ще остава по едно съобщение в чата. А то е следното. То не се отнася за говорещите български, отнася се за всякакви останали потенциални последователи, които може би ще съберем. Така. Welcome to Tony's Gaming Hub. If you something I said, feel free to leave a message and I will repeat it in секунда за реклама и включване по телефона. Will repeat it in English. Да, English. Ей, направо невероятната думичка English. Каза се English, както и да е. I'll repeat it in English for you. If I don't do it, just spam till I see your message. Добре. Това може би трябва да го пиннем по някакъв начин. Имаше ли начин за пинване? Добре, няма значение.
Надяваме се, че това няма да изчезне. Така, връщаме се към геймплея. Какво ни очаква днес? Очакват ни хиляди, милиони, милиарди, безброй престерълки. Ще ме прощавате за чита, за оръжия. Но в крайна сметка ние имаме нужда от какво? Имаме нужда от оръжие. О, гледайте сега какво ще стане. Тук влизаме, при което ще ни преджобят. Ей, тия мръсни бараби. И предаваме така желаното от Каталина куфърче с 500 000 долара. Ние сме направили голямата работа. 500 000 долара кеш в куфърче. Това е направо страшно доверие. Well, I got news for you. Shooting you will be a pleasure, but dating you was only business. You are muy pequeñito, amigo. Throw over the cash. You have been a busy boy, but you haven't learned. I'm not to be trusted. Kill the idiot. Опа! Както се и очакваше, мисията никак няма да е лесна. Добре. Трябва да имаме един малко по-добър подход. Трябва да пробвам нещо. Не съм сигурен, че ще сработи, но Weapon Cheat би трябвало в края на сцената да успея да го инициейтна, с което да си гарантирам няколко секунди действие. Сега ще да е доста по-готино, ако можех да се сета къде имаше Shield. Къде? Чакайте малко. Къде имаше Ammunition? Някой, ако се сеща наблизо да има Ammunition, пишете в коментарите, моля ви се. Защото сега не се сещам за чит кода за бронежилетка. Спираме като едни истински тапанари тук. Прощайте за смущението звука. Това ми беше шум от отваряне на кутията с цигари. The real question is, did you turn up to rescue Maria or to get me back? Well, I got news for you. Shooting you will be a pleasure, but dating you was only business. You are muy pequeñito, amigo. Throw over the cash. Така да пробваме да се скрием за секунда. Така, добре. Успяхме да си гарантираме малко време. Така, сега има тъпи копелета по терасите.
Така. Къде има още? Тук някъде трябваше да има още. А това ли бяха? Ай, стига. Ето къде е било шилдчето. Качваме се в картел Таратайката и излитаме с 200. С 200 силно казано, но излитаме. Така, показват ни, че Каталина заминава на някъде с хеликоптер. Така е. Взимаш куфърче с $5 000 и си купуваш хеликоптер. Това е положението. Няма 6-5. Така, сега поне знаем къде отива. Що знаем? Защото я виждаме на картата на къде ходи. Ея там къде ще кацне гъдта мръсна. С всичките ми кинти. Не, нормално. Как така ще ми вземем 500 000? Сега ще оправим. Dating мила за бизнес. Майко! Ма да ви кажа честно, повечето жени в днешно време са точно като нея. Което нали в никакъв случай не ме изненадва. Така, сега тук ще има силно наказание. Вадиме си узито, тръгваме с него. Узито не е много готино за далечна стрелба, така че какво ще ползваме? Ще ползваме нашето любимо RPG. Гледайте, фойерверки. Всичко живо пада. Къде ми е снайперчето? Кабум. Кабам. Пляс. Легай си. Тук има още един, да се разхожда свободно. Как се разхожда свободно, бе, пич? Ти си на караул. Айде, лека нощ на всички. Така, си вземем кръвчицата. Дано не ни изненада нещо от някъде, силно се надявам. Ако виждате нещо, което аз не виждам, лоша работа. Така, оправихме го и тоя. Трябваше по някакъв начин да оправим и госпожата. Така, добре. Така, какво се случва сега? Тук ще ни стрелят 100%. Добре. Къде има още хора? Опа! Айде, бейби! Лягай си! Айде, моето момиче! Шпек за тебе! Сега не искам да ви спойлвам, обаче това е края на играта.
I love you. I really do, because you're such a big, strong man, and that's just what I need. Anyway, what was I saying? I forget, but you know what it's like, don't you? Много е досадно. Много е досадно с говорене. Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam. Yeah, we got a good view from down here in the gardens when the copter finally got taken out. Better than the fireworks on the 4th of July. With the death toll already over 20, police are still finding bodies. There have been no official denials concerning rumors that the dead were members of the Colombian cartel, and still no leads as to the cause of the massacre. Направо превзехме града. Не остана, дето се вика, един жив. Клауде си е Клауде. Човек си е мълчалив. Какво да ви кажа? То път толкова му промля мозъка. Това па това, па друго, па трето, па пето. Па и на всичкото отгоре загуби човека $500,000. Ей! Изгоряха с хеликоптера тия $500,000. Нема да се върна. Сега естествено това, че сме приключили, това е приключване на Story мода. В принцип има сайт мисии, които аз така и не минах, защото идеята на стрима беше изцяло минаване през Story мода. Там нататъка всичко останало е бонус, обект на следващ стрим, който ще е по-късно днес, за да мога да се подготвя малко с локациите на сайт мисиите, горе-долу какво може да очакваме. То е ясно какво може да очакваме. Ще трябва да извършваме някакви мокри поръчки. Мисля, че имаше една сайт мисия точно в Shoreside Vale, в която трябваше да избиваме някакви гангстери. Никаква идея точно защо. Няма нищо общо с сторилайна, както казах. Но при всички положения ще бъде забавно, така че е хубаво да не го изпускате. Ако случайно го изпуснете, ще намерите запис на лайфа в канала ни в Twitch, който е Tony's Gaming Hub, както и на по-късен етап ще успеете да видите стрима в канала ни в YouTube, отново Tony's Gaming Hub. Защо качвам в YouTube канала? По една много проста причина, тъй като, както виждате, сетнал съм алърт да съберем 50 последователя. Отделно трябва да събере и 8 часа стримване. Защо? За да мога да стана афилиейт. В момента, в който стана афилиейт, записаните подкастове, те не са подкастове, това са стримове, прощавайте. Записаните стримове ще могат да бъдат аплоудвани директно в Twitch, без да бъдат изтривани, защото към момента всеки един стрим има период от около 7 дена, в които може да бъде видян в Twitch, след което единственото място, на което ще може да го видите, ще бъде YouTube. Призовавам ви също така, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте се. 3 платформи са, не е трудно. Facebook, Twitch, YouTube. Скоро ще има и Instagram страница. Може би, не обещавам със сигурност, но ще има някакъв giveaway в момента, в който станем affiliate. Ще има някакъв вид томбола, така че
Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте, за да си увеличите шансовете. По-често ще има giveaway, най-вече когато се появят и сабскрайбъри за канала в Twitch. Повярвайте ми, ако се сабскрайбнете, страшно много ще помогнете за развитието на канала, защото както добре знаете, един канал, освен съдържание, е и оборудване. Да, основно е съдържание, но се изисква и някакво оборудване за този канал, а канала трябва да се издържи по някакъв начин в крайна сметка. Та, колкото повече сабскрайбъри в Twitch, колкото повече последователи в YouTube също, толкова по-често ще има и giveaway. Така че действайте, цъкайте бутона, не е скъпо, не помня колко беше специално в Twitch subscription, мисля, че беше нещо от сорта на 7 лева на месец, като имаше и възможност директно на годишна база, като там мисля, че имаше някакви отстъпки от цената. Така че, ако искате да гледате повече такъв контент, казах, продължаваме с нов стрим днес по-късно. След като приключим всичко, което е свързано с GTA 3, минаваме на GTA Vice City. След GTA Vice City минаваме на GTA San Andreas. И след това, след San Andreas, планът е за Mafia 2. Това е една уникална игра. Надявам се, че много от вас са играли, надявам се, че много спомени ще бъдат събудени с геймплея на тези игри. Това беше от мен за сега. Ще приключим стрима. Ще се видим, когато се видим. Кога ще е това? Това ще бъде някъде по-късно днес, не обещавам. Сега в момента е 10 часа. Предполагам, че до 1 часа ще можем да спретнем нов стрим. Така. Излизаме от играта. Приключваме нещата. Това беше за днес. Ако има нещо, знаете, пишете в чата в Twitch, пишете в Facebook, пишете в YouTube. И това е. Също така, ако имате някакви реквести специални за GTA 3, докато още не сме приключили с серията и с всичко, което е свързано с нея, оставайте в коментарите, оставите в чата коментари, какво искате да видите, какво искате да знаете повече за играта. И до нови срещи! Айде! Лайк, шер, сабскрайб. 3 неща, 3 платформи. Всичко е лесно и елементарно, не изисква много усилия. До скоро!